инженера Радев като мъж постъпи. Човек, който е загрижен не толкова за себе си, колкото за подчинените си и най-вече за съдбата на българската авиация. Не съм бил далеко от подобни движения и решения и аз. Убеден съм, че това не му е първата мисъл тая сутрин, като се е събудил. Най-вероятно това е озрявало като решение, но аз се мисля, че този ход и разговорът му с премиера е работещ и надявам се това, което е казано, че ще стабилизираме нашата авиация и няма да я унищожим, ще бъде един добър знак за бъдеще и изобщо за държавността, която мисля, че и двамата демонстрираха.